Списание Мери, Джина Стоева, Ивена, Теодора и най-красивият мъж на България Диан Христов, лице на модна къща Ивенти. И още всичко за най-голямото лайфстайл събитие в България – 13-та модна фиеста Обена. Най-добрите модни къщи и дизайнери, топ звезди и знаменитости – само и единствено в Албена, перлата на българското Черноморие.